Здравей, Бойка! Здравей, Гери! Знаеш, че започваме една поредица от интервюта на целия екип на Crazy Kids. Да. И не случайно съм тук да започна днес с теб. Може ли да ми кажеш всъщност от колко време си част от този екип? Ами вече станаха много години, може би 19, и заедно вървим напред. Общо взето с Crazy Kids сме много от отдавна. Така е. Със сигурност имало и предишни работни места. Какво всъщност те накара да останеш толкова дълго време тук при нас? Ами, мога да кажа, че с годините разбрах, че всичко, което се случва в Crazy Kids е доста динамично, доста приятно за мен. Това, че предлагаме много красиви дрехи на децата, това, че около нас има много усмивки. Това е нещо, което с годините го приемаш като ежедневие и като любов. Добре, ако можеш с една дума да кажеш какво е Crazy Kids за теб? Любов. Обичам Crazy Kids. Интересно ми е, спомняш ли си твоят първи работен ден тук? Да. Моя първи работен ден всъщност беше по заместване. Общо взето определям работата си в Crazy Kids в началото като два етапа. Първия е да заменя колега, който отсъстваше. Тогава бях доста развълнувана и ми беше интересно как е възможно да съществуват такива хубави детски дрехи. И след това мога да кажа, че с първия работен ден, с отварянето на магазина, в който трябваше да предложим Майорал, да предложим други фирми, тогава вече някак си го почувствах мое. Страхотно. Все пак след толкова много години и колекции, какво е чувството, когато пристигне новата колекция? Вълнение. Когато участвам в избора на дадена марка, в новата колекция и избираме определени неща, тогава искаш да ти се получи, искаш в следващия сезон нещата да са прекрасни и всичко се получава. Така е, ти си човека, който помага за избора на новите колекции, но знаеш, всяка година обогатяваме нашето портфолио. Все пак имаш ли си любима марка? Ами всъщност любимата ми марка вече с годините така си я избрах. В началото започнахме с Майорал. За мен Майорал си остава класа. Нещо, което върви с нас през годините. И след това вече с навлизането на премиум марките, Карл Лагерфелд, Дона Каран, Хуго. Няма как. Обичам всичките марки, но някак си ми е много лесно да предлагам на децата Guess. Нещо, което се прилага най-лесно в тяхното ежедневие. Те се чувстват модерни и то по начин, по който сега в момента, нали, модата се налага при тинейджерите. Така е. Знам, че работата с деца е предизвикателство, но искаш ли да ни споделиш някой забавен спомен? Ами аз няма как да кажа точно определен спомен. На мен всичките деца са ми любими. Сега няма как да спомена определени. Във всеки един момент съм се учила от децата. Искам да им е забавно, искам много да се смеят, когато са при нас. Най-така забавният спомен, който остана в съзнанието ми е с едно момченце, Никола. Той във всичките видеа, които правехме, в избора на дрехите, които майка му правеше за него, той винаги беше готов да позира. В едно представяне на колекцията, много рано в годините и напред, той дори влагаше чувство. Винаги беше готов за снимка, винаги беше готов да облече всичко. Дори имаше един момент, в който се разсърди, че за него няма, както при момичетата, горнище на банса. И тогава разбрах, че вече можем да извлечем най-доброто от децата, това да ни забавляват и ни да дадем нашата правилна насока в избора на дрехите, които правят родителите за тях. Това е много забавно. Всъщност, твоето детство е било доста отдавна.
Ако днес можеше да бъдеш дете дори за един ден, какво ще е първото нещо, което ще направиш? Ами това наистина е нещо много трудно. Като се има в предвид детството, което съм имала, било е с много любов, с много безгрижие на 100% от моето семейство. Какво бих могла да направя в този етап? В живота, който живеем сега, е съвсем различен. Искам си безгрижието, искам си приятелите, това, което на мен ми се е случвало, искам и си да се случва и на сегашните деца, но ние живеем в съвсем различен свят. Това е истината и грижата на родителите по-скоро е да ги опазят, да насочат тяхното внимание към образованието, а ние тук трябва да ги забавляваме. Така е. Със сигурност има много хора, които ни познават като бранд, но има такива, които не са ни посетили. Какво би искала да им кажеш? Тук бих отговорила последния начин. Понякога самата аз мисля за тия неща. Ние предлагаме толкова много модели. Има за всички деца. Иска ми се всеки, който минава покрай магазина, да ни е клиент. Сега няма смисъл да скромничим, че Crazy Kids наистина остави един отпечатък при всички. Културен код в предлагането на детските дрехи и екипа прави всичко възможно, всеки да се чувства добре, когато дойде при нас. Искам всички да дойдат при нас, да усетят тая емоция, която ние усещаме, динамиката, която се случва при нас и любовта към клиентите. Много ти благодаря за отделеното време и до скоро! И аз ти благодаря, Гея.